Госпожо, как се казвате ви? Елена. От Троян сте? От Троян. Преди 10 години идвах в Троян да преглеждам, нали така беше? Да, с бушче. Да, с едно бушче. Лекувал съм вашата снаха. Да. От какво беше болна? Полинефрит на бъбреците. Полинефрит на бъбреците. Да, докторът каза, че е нелечимо. Да. А пък вие излекувахте с билки, пролет пиеше един месец и есен един месец и се оправи. И няма проблем. Не, няма вече. На Стоян майка му помните, че я лекува. Да, Милка. Вие там си вкарвахте бухчето. Да, точно дворът, така беше. И идвахте всеки четвъртък на пазара. Точно така. Тя беше болна рак на матката и я излекувахте. Да, много ви благодаря.